Добър вечер, уважаеми зрители на БНТ Пловдив. Аз съм Станислав Балабанов, а днес ще станете съучастници в първото излъчване на новото студентско предаване Студио ВУЗ. В човешката история често се е налагало промените да бъдат носени на гребена на вълна от недоволство и несъмнено младите, с присъщото им понякога наивно чувство за справедливост, са на първите редове на протест. Тази вечер ще говорим за младежката непримиримост и борбата и с статуквото. Къде младите намират мястото си в редиците на гражданския протест у нас? И доколко са успешни те в търсене на гражданските си права, е темата на предаването ни днес. Нека следващото видео ви подгрее на вълната на протеста. На въпрос каква трябва да бъде първата по значение задача на страната през следващите 10 години, 54,9% отговарят поддържането на реда в държавата. 23% борбата с повишаването на цените. 19,4% даването на по-голяма тежест на мнението на хората при вземането на важни правителствени решения. – 49,9% смятат, че в страната има бедни и нуждаещи се, тъй като в обществото има несправедливост. – 50,9% никога не биха участвали в законни демонстрации. 71% никога не биха участвали в неофициални стачки. – 13,8% смятат, че начинът, по който е организирано българското общество, трябва радикално да се промени чрез революционно действие. – 80,2% никога не биха участвали в окупация на сгради или фабрики. 73,1% са на мнение, че обществото ни трябва постепенно да се промени чрез реформи.
3,3% са категорични, че сегашното ни общество трябва решително да бъде защитавано срещу всякакви промени.